На 6-тия месец си предлага на 9-тия се женят. Първата година тя забременява. Той разбира, че тя е бременна по телефона и казва, че приключват нещата. Да направиш дете е изключително голяма отговорност. Имам много работа. Днеска ще се видим, утре няма се видим, топло и студено. Thank you, next. Те много бързо случиха нещата. Пламна любов 3 месеца. Ай, чао. Искам да съм с теб, но не искам и да съм без теб. По-скоро се влюбват в усещането, не толкова в самия човек. Аз се попадам на момичета пак в социалните мрежи, които казват, за какво ми да се женя, за какво ми да се обвързвам, ето с някой да си имам там, да си излизам, да се забавлявам. Това е дъното. Здравейте! Добре дошли в Зона за жени подкаст. Днес ще говорим на една много интересна тема, но преди това, както виждате, сме в ново студио. Надяваме се всичко да бъде много по-добре. Ще се радваме да споделите в коментарите дали ви харесва визията на новото ни студио. Обстановката. Да, днес ще си поговориме за една много така наболяла тема, според мен, според нас на практика, за бързите връзки. Дали е за любов, дали е за приятелство, общо взето консумацията на хора. Да. Така или иначе живеем в свят, в който абсолютно всичко е толкова бързо. Бързи връзки, бързи приятелства, бърза храна, абсолютно всичко е бързо. И знаеш какво ми направи впечатление? Може да звучи тривиално, със сигурност няма да го чуеш за първ път. Не ти ли прави впечатление, че така се случи от към COVID насам? Заради тая рамка, която ни поставиха и някак си хората бяхме притиснати, казвам сме, защото на всички ни се е случвало, да сближаваш се с някого супер бързо. Дори аз най-вече говоря за приятелства. Аз също. Да, допускаш човека много близо до себе си, споделяш си радостите, тревогите и така нататък. И изведнъж нещо всичко приключва. Да. Супер бързо. Да. Какво мислиш по въпрос? Мисля това, че хората вече са свикнали, че запознанствата стават бързо, консумирането на едно дори приятелство е супер бързо и винаги след това идва нов човек, някой следващ. Аз не съм от тия хора, които по принцип обичат да сменят приятели, да сменят партньори, ако щеш, защото има вече много такива. Да. Защото това, което ми прави впечатление, чисто психологически, хора ще кажат дали съм права, когато търсят адреналина и по-скоро се влюбват в усещането и в самата идея, идеологията за някого. Да. Не толкова в самия човек. Да. Не харесват хората толкова някакси като илюзия е. Така виждам аз нещата. На мен също ми се е случвало. Идеализирам един човек, давам всичко от себе си и след това се разочаровам. Що така? Защото ти се влюбваш в представата и в това, което си мислиш, че ще бъде този човек, а не действително с това, което е той. Защото когато нещата стават толкова бързо, ти по никакъв начин не можеш да прецениш човека какъв е в действителност. Да. Добре, имаш ли някакъв пример от живота си, който можеш да разкажеш за такова бързо приятелство или бърза връзка? Мисля, че ще бъде интересно и полезно и как успя да се справиш след това? Знаеш ли, аз много често казвам нещо, аз съм тъпа и упорита. Най-вече тъпа в много отношения. Не бих казала. Постоянно правя тези грешки и аз съм много на мнението, че една грешка ни се дава толкова пъти, колкото докато си научим урок на практика. Да. И аз с цялото си съзнание осъзнавам, че правя определена грешка. Да допускам хора до себе си, в живота си. А за мен, примерно, приятелите са повече от семейство. Приятелите са хората, които си избираме, семейството, което си избираме. Mm-hmm. И заради това идва и толкова тежко разочарованието. Може би дори ако щеш от его, лично при мен, защото си казвам, Гергано пак сбърка. Още с подаването на ръката на добър ден, когато се запознавам с някой аз лично, аз винаги имам интуиция. Дали този човек става или не. Обаче след това си казвам, добре, стига преднамерено, стига тръгва, с негативизма. Даже мъжа ми казва, много си негативна. И някак си опитвам се да го потисна, обаче знаеш ли, винаги първосигналната ми реакция е била правилна. Да. Може човека да не ме да не оправдае в кавички очакванията ми от първия поглед още веднага. Така да кажем, може да мине месец, два, година, 2, 3, 5. Да.
И Но пак винаги това, което си мислила, но винаги получавам нож в гърба. да. И много съжалявам да го кажа. Много често ми се случва да се чувствам прецакана. И то не прецакана физически, емоционално. Малко като кошче за душевни Да. отпадъци. Добре, ти колко истински приятели имаш в този ред на мисли? 2-3. Аз също. Таван. Да. Просто това са хора, които сме оцеляли във времето. Това са хора, които са ми дали основата да вярвам на това. И това са хора, на които сега, ако им дигна телефона, те на 100% ще бъдат след 5 минути, деца каза Да. тук пред вратата и ще могат да ми помогнат и мога да разчитам на тях. Аз за тях също съм там винаги денонощно, както се казва. И всъщност, знаеш, това не са хората в ежедневието ми. Това не са хората, с които общувам ежедневно. Да, не са хората, с които общуваш най-много. Да, това са хората, които просто знаеш, че са там. А хората, с които най-често се чуваш по няколко пъти на ден, виждаш се често, пиеш си кафето, дето се казва, зависи от ситуацията и зависи на какъв етап от живота си. Всъщност, те са тия, които явно не са истински. Така е. През по-голямата част от времето Много е съжалявам, че го казвам, но май е факт. Да. И не го чувам само от теб. Не случайно и правим тази тема, разбира се. Защото и двете сме се чувствали в различни етапи от живота си предадени, такава ли дума да използвам? Да, това си е Употребени, думата. ако щеш. Да, емоционално употребени. Да, 100% всеки човек в живота си има поне един път, зависи от позиция на времето, от гледна точка на това, на каква възраст си. Защото то даже и възрастта не е мерило. Не е фактор. Не е мерило, Винаги, да, защото ти можеш да си на 25 години и са ти се случили достатъчно много неща, които да можеш вече да си направиш съпоставка. Но определено колкото повече от позиция на времето вече порастваш, така да се каже, толкова по-ясно осъзнаваш ради неща и те е страх. Да. Примерно мен вече много ме е страх, откакто пък и станах майка, изключително много ме е страх да допускам хора до себе си. Но мен също. Аз и не обичам, между другото. Аз не обичам да допускам нови хора до себе си. Много са рядко случаите, в които, да кажем, с някой човек съм се запознала, смятам, че може така да ми стане приятел и пак не го допускам на 100% до себе си, до това, което съм аз наистина. Да, винаги има една частичка в теб, която се съмнява и... Да. Особено когато вече една майка осъзнае емоциите си, може да ги смели, така да се каже. Аз лично внимавам кой допускам до себе си, защото респективно го допускам до децата си. И до децата си точно така. Това е другото нещо, което е. И не искам да си, така се каже, пилея емоциите, буквално да ги пилея. Не искам да ги пилея. Защото вече всичко се прехвърля и на децата. Реално децата усещат нашите емоции, особено сега, докато са по-мънички, ги усещат още повече. Много силно. Защото те са много свързани с нас. Да. И е проблем, когато ние караме децата ни да изпитват нашите емоции заради нашите грешни представи и преценки за хората. Въпреки че това, което аз чак да кажа, също е така. Аз също имам много силна интуиция и винаги се доверявам на нея. Напоследък дори имам много пъти, в които съм била в супер напрегнати ситуации, обаче вътрешно съм спокойна. И знам, че всичко ще се нареди по един или друг начин. Преди да дойдем да снимаме подкаста от сутринта с Никола сме в едни страшни приключения. Да. Обаче въпреки това запазихме самообладание и се хилихме. Той понеделнички. Да, изключително. След изборно, между другото, снимаме този епизод. И беше просто някаква пълна лудница. Ама си се забавлявахме, четохме си хороскопите и така. Да, и решихме, че там хороскопа ни пише, че всичко е 6, значи няма начин всичко да е се 6. Човек малко и трябва да вярва, че... Остави, да вярва човек, трябва да вярва повече на себе си, да точно е така. Сигурен в себе си. Нали? А когато си сигурен в действията си, в себе си и в това на къде си тръгнал, по какъв път си поел, нещата стават малко по-лесни. По-лежерно. И по-лежерни. Да. Точно така. Да. Обаче не за всеки е така. Не за всеки е така. Наблюдавайки,
Аз работя с страшно много хора, в частност Мгм. жени, и виждам жените колко са объркани емоционално и при тях. Сега ние, за съжаление, надявам се хората да пишат в коментарите, да кажат, защото ние не сме много добра представителна извадка, защото наистина сме попаднали на прекрасни мъже. Да. Но не, че не сме имали в миналото, нали, някакви тегави истории. Като всеки човек. Като всеки, да. Но това, което аз чувам от дамите, които идват при мен, и защото знаеш, салон за кръста, всеки си казва, знаеш какво стана, това се случи, това се Да. случи. И искам или не искам, аз знам много Истории. лични истории, Мгм. да. И поради тази причина повечето девойки ми споделят именно това. То не става, не става. Запознахме се, много бързо случиха нещата, пламна любов, 3 месеца, ай чао. Да. Ама то масово е вече така. Да. Много е рядко някой да ти каже пламна любов, айде 10 години заедно, деца, семейство. Обаче виж как е било преди. Преди е било така, но преди хората са нямали толкова избор. Добре, какво толкова се е променило, освен Като започнем с изборите? социалните мрежи. Да, между На другото. всеки ъгъл има някакво изкушение. Да, всъщност. Да. И слабохарактерност. И слабохарактерност. Каквото и да си говорим, според мен, жените са по-виновни за това, което се случва. Аз също така смятам. Съжалявам, нали? Да. Да, защото аз имам лична история, която е за една супер настъпателна бивша. Тя не спря. Я разкажи. Какво да разкажа? Тя ще се припознае веднага, жената се ми е тая, нали? Разбира се, тя става въпрос за бивша на сегашния ми мъж, на Петър. Тя не спря да го притеснява и мен година и половина-две след като ние се събрахме. Значи тук вече говорим и за елементарно самоуважение. Тя няма такова. Знаеш ли, не ме очудваш. Да. Не ме очудваш, защото, пак казвам, събирайки, нали, селектирайки истории, така да се каже, от други жени, на мен това ми прави впечатление, че жените имат много ниска култура на самоуважение и после се чудат защо им се е случило нещо негативно, защо са прецакани, специално във връзките. Има сега една такава слайп култура, нали, на thank you next, нали, възпява се по разни песни, говори се колко е хубаво, нали, ако не ти да кеш, това означава, че той не става и така нататък. Това ми е изключително болна тема. И на мен това може би ще говорим в следващия епизод, когато става въпрос за работещите жени. Да, просто аз съм погнусена от този тип жени, но се налага да познаваш такива и да работиш с такива и да ги търпиш. За жалост. Да. И през годините не става по-добре. Не, то ще става по-зле. Защото те младите момичета растат с такъв пример предимно. Инстаграм. Тикток вече. Инстаграм, Тикток. В Тикток и Инстаграм се представя един перфектен живот, който не съществува, за жалост. И най-любимото ми изречение е: то, ако не става, той следващия ме чака. Да, има го. Защото всеки търси изгодата. Нали, ако всъщност ти не ми... повечето хора си казват: аз няма за какво му дам на тоя или на приятелство, без значение, при положение, че той не ми е дал. Той какво ми е дал? Ама хора, дайте и вие. В смисъл, ти трябва да подложиш. Всичко е един двустранен процес. Това е енергия, това е взаимственост. Винаги човек чака първо да получи, преди да даде. И това е голям проблем. Да, има. Няма безплатен пак не винаги в едни отношения трябва да чакаш да получиш нещо. Нали, най-важно да получаваш елементарно уважение. Оттам нататък не мисля, че са нужни някакви грандиозни неща. Поне аз така мисля. И ти. Абсолютно. Смятам. Да, абсолютно е така. Но пък от друга страна, ако трябва да засегнем, нали, защото и аз смятам, че жените са много виновни и за това, че са изключително посредствени в мисленето си и искането си. Буквално искам. Но пък от друга страна има и друг тип жени, които изключително много се раздават и изключително много дават всичко от себе си, и отсреща какво стои? Един мухлю с извинение, който само си... Всъщност за какво се извинявам? Той няма за какво се извиняваш. Който буквално употребява, вижда, възползва се. Не искам да съм с теб, не искам и да съм без теб.
Държи се играе топло и студено, защото аз имам много примери на момичета около мен, които буквално се хващат с тя жена, красива, работеща, адекватна, с висше образование, здраво стъпила на земята, всичко си има, абсолютно всичко си има и се е влюбила в някой, който буквално изтопява нервите и топи килограмите и всичко буквално от едни такива едно Токсични консуматорство. консуматорство, да. Те хората не случайно си казали хубавите ябълки, прасетата ги ядат. За жалост. Да, Аз съм да, много съгласна с това. Не да. само при жените е така, то и при мъжете смятам, че Липсата на ценност на липсата на система. ценностна система, където в момента липсва и в двата пола. Не само при жените, и при мъжете със сигурност. Жените станаха по-големи мъже. В друго отношение. Абсолютно Това е са така. двете крайности, действително. Да, абсолютно е така. Няма черно и бяло, няма по средата или. Да. Май. Хората също така напоследък доста ги е страх да се обвържат. Масово попадам на момичета пак в социалните мрежи, които казват, за какво ми на мен да се женя, за какво ми да се обвързвам, ето с някой да си имам там, да си излизам, да се забавлявам. На мен не ми се влиза в сериозни отношения, то ще ме прецака, оня ще ме прецака. Това защо е така според теб? И Това според хората, нека и те си кажат мнението. Това е част от ценностната система. По принцип, ние се обременяваме без да искаме, защото когато ти се случи нещо негативно, нали, предполагам, ще ме подкрепиш, почваш лекичко така да мислиш в друга посока, лекичко се обременяваш. И си казваш, че тук това, което ми се случва, няма да го допусна втори път. По-рано казах, зависи как смилаш емоциите, по-рано казах, че е много, много важно да си вземеш поука. Да, обаче някой път не става точно така. И липсата на ценностна система е много определяща. Изключително определяща. Абсолютно. Много. И не знам. Другото, което е, че хората, когато стане вече по-сериозно или по-напечено, започват да бягат. Наскоро гледах една история на едно момиче, което стана много популярно в TikTok, мисля, че се казва Дарена. Беше участвала в един подкаст. Изключително интелигентно, красиво, прекрасно момиче. Аз страшно много я харесвам. Още откакто излезе в TikTok, тя много бързо гръмна. Запознава се с мъж, с който нещата им се развиват супер бързо. Това си го разказа в подкаста, преразказвам ти буквално на 2 на 3. Да. Нещата се развиват супер бързо. На 9-я месец се женят. На 6-я месец предлага на 9-я се женят. На първата година тя забременява. Няколко месеца след като той разбира, че тя е бременна, по телефона, на телефонен разговор, дори не се вижда повече с нея и казва, че приключват нещата. Стига, бе. Да. И тя в момента е с едно дете от предишен мъж. Сетих се за това момиче, като така, като да, и бременна в 6-я месец. Сетих се, много сладка, много момиче, много така спокойно говори, много е увлекателна. Тя също гледа да е в помощ на жените, така че ако желая и гледа това видео, нека се включи в нашия подкаст. Да, тя е сладурка, между другото, да. Даже тук не знам дали има смисъл да се коментира за тази така постъпка, която е изключително примитивна от мъжка гледна точка. Нали, влюбваш се, окей, но вече да направиш дете е изключително голяма отговорност. И да зарежеш жена си с това, което ти напълно съзнателно си направил, да я оставиш бременна, да я оставиш сама, това е дъното. Аз имам от началното училище една съученичка. По същия начин тя забременя и мъжа я остави. Бяха заедно 5-6 години. Страхливци. Нито не е смешно. Аз не реагирам така, защото ми е смешно. Обаче те после се събраха. Да. Мисля, че като роди няколко месеца след това се събраха. Но това е другото, че аз мисля, че когато човек осъзнае, че става сериозно, нещо му става. Прищраква. И прави някакви действия, дори за които той самия не е готов и не ги обмислил и осмислил добре. Така като си говориме, или аз трябва да съм много благодарна, че имам мъж до себе си, защото
При нас също се получиха много бързо нещата. И при нас ние заживяхме на Да, втората седмица заедно, вече така защото пета, има един четвърта такъв, година. да, защото има един такъв фактология, чисто психологически, който естествено не всичко е миродавно за всеки. Нали? Сега не може да слагаме, ако има 100 човека, да ги слагаме 100 под общ знаменател. Разбира се. Смятам, че не е правилно, но определено има една такава приказка, да го кажем, че ако до третата година не се случи нищо, няма смисъл да се продължи. Да. Или ще си Съгласна влезете съм. в зоната на комфорт и ще живеете 15 години по начина, по който си живеете, което не е невъзможно. Или ще се разделите, или ще има някакви други рестрикции, нали, разни други промени, които се случват в отношенията ви. Нали, от представителна извадка, ако процентово съотношение погледнем, се случва така. Много малко, нали, хора, нали, не искам да се изказвам, защото не знам как стоят нещата, нали, пак казвам с точност, но много малко хора остават заедно и примерно от 10-та година след съжителството си, чай се оженим, ай правим деца след 10 години. Нали, всичко е възможно. Абсолютно всичко е възможно. Но рядко. Аз съм на мнение, че когато ти си един възрастен, осъзнат човек, нали, сравнително интелигентен, можеш да си, особено когато си емпат, нали, си сензитивен, много по-лесно може да усетиш човека от среща и съответно този клик, който се получава между двама души, ти си го усещаш много бързо. Изключително бързо. Така както се е случило при теб, така както се е случило при мен. И аз не мога да си представя, нали, надявам се, не мога да си представя живота с някой друг. Аз също. Това е пълен абсурд, наистина. Да. И аз не мога да си го представя. Караме се, дрънкаме се постоянно, почти си говорим навъпреки, много това често. са нормални неща. Но това не означава, че аз ще си тръгна или той и така нататък. Нищо не се знае. Нали, има много ситуации, които те притискат. Нали, не искам да казвам голяма дума и да се кълна, защото наистина в някакви моменти хората прещракват, както казваш ти. Но да, факт е, че някои мъже, то и за жените така, онзи ден гледаме в петък бригада Нов дом. Майката си оставя децата, тотално ги оставя. Първо изневерява на мъжа си. Мъжа буквално се поболява и си отива за няколко седмици. Остава 2 дечица. И тази живее 2 блока близост до децата си и си зарязва децата и дори не звъни на баба им, за да види как не се интересува. Има и такива екземпляри. Прекрасни деца, умни, интелигентни и ти не се интересуваш, ти си станала майка. Нали? Така че има жени, които цял живот не могат да разберат това, че са майки. Има си гнили ябълки от двата пола. Много е... Но това, за което говорихме, за дългите отношения. Отношението, които продължават дълго без развитие. Имам доста такива примери в живота си. Да. Искам да ти кажа, че толкова предимно обаче мъжете са си влезнали в зоната на комфорт, че по никакъв начин не искат нищо да им се смени. Да. Жената, колкото и да го крънка за нещо, той си седи и си отлага стъпи оправдания. Отлагане, точно това отлагане. Да, което за мен е безмислено, защото ти по този начин губиш времето на една жена. Да. На жената уж, която обичаш. Значи ти не можеш да си 10 години с тази жена, да нямате брак, да нямате дете. Никаква сигурност. И аз винаги казвам на тия хора, че това не е нормално и че трябва да се вземат много по-сериозни мерки. Да, за да накараш тази жена от среща да се почувства буквално сигурна. Значимо, ако щеш. Защото една жена, когато влезе в рутината си и нищо не се случва, тя не се чувства значима, поне аз съм така. Аз в рутината си ли съм, в комфортната ми зона ли съм, аз не чувствам нищо. Между другото, аз също съм така и винаги си гона адреналина. В този ред на мисли, защото скоро едно момиче ми беше писало в TikTok и се заговорихме за обученията, които правя и се чухме по телефона и защото така на 2, на 3 се заговорихме за някакви други неща и тя ми вика, добре, ти как успяваш да съчетаваш, захванала си се с 100 неща
И аз казвам, аз винаги съм била така. Да, И не съм от хората, защото много хора захващат и нищо не довършват. абсолютно. Аз не съм такава. Между другото, аз много си държа и всичко си изпипвам на 100%, поне се надявам да е така, защото го правя за себе си. Нали? За мен е въпрос на чест. Аз да Да. мога да се справя с абсолютно всичко, но пък ако не мога, примерно, ако ти ми се обадиш и ми кажеш, можеш да направиш еди какво си, и аз ще ти кажа, мога, не мога. Няма да офлянквам, няма да кажа, Аз сега също ще така. видим, Да. ще го помисля. Мгм. Нали, за мен това не е правилно и за мен не е адекватно това. Нали, малко тук мъжки характер, нали, казаната дума, мъжката дума, нали, на която толкова много държим всички Мгм. жени, нали, която толкова много мъжете бягат от нея. Да. Така че до човек. До Генерал. човек И си е, до да. възпитание, до среда, в която си израснал. Разочарованието, което много хора виждат. И затова се превръщаме в едни неемпатични консуматори. Да. Нали, малко положението е прецака и другарче. Да. Много тъпо. Добре, нещо последно за връзките. Да кажем и да преминем към другото, което според мен също е интересно за приятелството. Защо когато дадено усещане изчезне в връзката, директно сменяш човек? Правилото на 3 месеца. А Чела не ли си го? работиш. Чела съм го. Ами, бързото отказване. Да. Омръзването. Да гониш дивото, а не да седиш с питомното. Нали, как беше тази приказка там. Тук наистина положението е дивото зове, защото ти омръзва много бързо, което какво означава, какво говори за теб като човек, евентуално. Че ти нямаш елементарна сериозност и на този човек. Ако, примерно, скъпи дами, попаднете на такъв мъж, който буквално на 3-4 месец започва, има много работа, ми днеска ще се видим, утре няма се видим и буквално да играете игра на топло и студено. Да. Тогава вече може да кажете thank you next. поради простия Тогава факт, да. че... Да, поради простия факт, че на този човек ти не можеш да разчиташ. Да имаш възможността да се опреш на едно рамо, на един гръб, каквато всъщност, нали, уж поначало е ролята на един мъж, е изключително важно. Дори и ти да си силна и независима жена, за което ще говорим в следващия епизод, нали, това не означава, че и силната независима жена няма нужда от силен гръб. Има нужда. Всеки човек има Всеки нужда. човек има. Дори силният независим мъж има нужда от гръб. Има нужда да го хванеш този човек за ръката и да му кажеш, че дори в предния епизод това си говорихме, да кажеш всичко е наред, дори когато самият ти не го вярваш. Но когато и двамата, нали, си го кажете един на друг, е различно и наистина смятам, че Вселената започва да работи позитивна насока и наистина в един момент всичко е наред. В крайна сметка времето тече, буквално. Говорихме си по-рано с теб. Колко малко са ни малки децата. Абсолютно. Това е един миг. Мигаш и той става на 1 година. Мигаш още веднъж, изпращаш го в 1 клас. Така е живота. Живия живот тече като за секунди. Да. И само остават спомените. И какво всъщност ще остане накрая? Прах и суета има една книга. Мисъл, за какво се кахарите, ако нали, сега съм и малко обременена, защото вчера бяхме тези дни се случи нещо много негативно. Знаеш, знам. Един наш много близък човек си отиде буквално за дни, младо момче, и това беше като изключително сами засяда буца шамар, звучен шамар, че ние сме тук за малко и колкото и да си здрав, прав, колкото и да си праведен, защото той беше изключително добър човек, наистина, не си застрахован. Така никой не е. Сърдиш се, не си говориш с някого, с приятели, примерно, за някакви пълни глупости се сдрънкате, не се чувате, не си говорите, дигайте тия телефони и си казвайте на близките и на обичните си хора, че ги обичате, защото утре наистина може да звъниш и да ти дава свободно и дори да не разбереш, че този човек го няма. И това е
Много е страшно. Много. Много е страшно. Защото времето тече без време. Мгм. Буквално. Ето така. Така е. Много си права. Много тъжно, ама знам, че съм права и на мен ми се наложи за пореден път да го осъзная по трудния начин. Да. За За жалост, да. съжаление. Но то хората няма да го осъзнаят това. Ох, Трудно е да го осъзнаеш, без да ти се случи нещо такова. да, може би кофтито е, че ние сме такива ни примати, че трябва да се слуша, бе. Трябва да се да, както по друга причина, как ще научиш българина, съжалявам българина, да е на дисциплина, като му бръкнеш в джоба. Да. Защо трябва постоянно да има някаква... защо трябва да се говори навъпреки? Защо трябва да се повишава тон? Защо всичко трябва да е на скандал? При положение, че действително нещата могат да се случат с укротце, с облакце. Нали? Така е. Защо трябва да сме се в боя? Ние сме се в боя. Най-лошото, което е, че не сме се в боя само към чужди хора. А за жал все по-често ставам свидетел на това, че хората са се в боя към близките си. Да. Което е брутално. Да. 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 Аз имам доста лични истории, за които му коментирам. Не смятам, че е мястото, разбира се, и времето и момента сега, както и ти. Да преминем ли към бързите приятелства? Айде да преминем към приятелствата, защото те са още по-мъчни, даже ако питаш Какво са реално бързите приятелства? Супер бързо се сближавате. Брат за брата, вера ми гърба ми. За 2-3 дни. Да. И после става нещо, което от отсрещния не ти харесва. И айде майната му. Край. В днешно време приятелствата са много тегави. Всичко се обосновава. Нещо ме прави впечатление. Какво? Хипотетично. Днес имаш пари в джоба. И около теб са се наредили на трапезата ти 10 човека. Пак говоря хипотетично. Обаче утре така се случва, че тези пари изчезват. Те свършват, защото ти примерно си вадил от тях, слагал си на маста, каквото има за мене, това ще има и за теб. И на трапезата има един човек. И на трапезата има един винаги човек. Е така. Да, хората търсят изгоди, облаги. Винаги е било така. И всъщност аз мисля, че трябва да случат много такива ситуации, за да може да осъзнаем всички кой е този наш един човек. Който хората ще остане се с нас самозабравяме. и в лошо. Така е. Хората масово се самозабравяме, да, и много хора има една много хубава приказка, забравяш откъде си тръгнал. Защото аз също имам изключително много примери в живота си, за съжаление, масово за приятелства. Аз също, да. Които съм била там и нещо се случва, примерно имам нужда от помощ, въпреки че аз съм човек, който много трудно иска помощ. Да. Уча се на това, защото осъзнавам на 31 години, че да поискаш помощ не е нещо срамно и не говоря за финансова, а за всякаква. Емоционална, ако щеш. Емоционална, да. Винаги съм си гълтала, това, което ми е тежало и хората винаги са си мислили, че аз съм си добре. Тя Гергана е много силна. Да. Това съм го чувала от много близките си хора. Ти си силна. Ей! Или някой ти казва, ти си добре. Ти си най-добре. Това най-обичам да го чуя всеки ден. Някой се навира ти си най-добре. 2 пъти в седмицата да ми каже, ти си най-добре, какво се оплакваш. Си говорихме преди малко. Хората си мислят, че ние преливаме от възможности. Да, така е. Само възможностите си ги правим ние. Всичко зависи от нас. То всичко си зависи от човек. Ние това си говорихме наскоро, например, с Петра, че най-лесното нещо, което можеш да направиш в днешно време е да правиш пари. Замисли се. Ти от всяко нещо можеш да направиш пари. Знаеш ли тая максима, която я е казал, сега не искам да изглеждам, тъпа, затова не знам точно кой го беше казал. Извинете ме. Няма проблем, прощаваме ти. В кода на абсолютно всеки, така да се каже, е кодирано да бъде милионер. Да. Парите са навсякъде. Да. Особено в днешно време. Откакто влезе изкуственият интелект, колко милионери е така. Да. Колко хора станаха милионери супер бързо. Възможностите са навсякъде около теб. Стига да имаш възможността ти самия да видиш за какво и да речи, да имаш
погледа над нещата. Мгм. Аз сега като съм изключително активна в социалните мрежи и имам възможността да си общувам с доста девойки, които, нали, пак казвам за обученията. Мгм. Напоследък, защото в момента почвам менторска програма за преподаватели. Имам Да, предвид, видях го това. да, да преподавам на хора, които потенциално искат да бъдат преподаватели, защото там също има, нали, доста Какво да се теория, учи. доста практика, да, фокус и така нататък. И аз предавам бизнес. Мгм. Ноу-хау, както казвам аз. И търся тоя X-фактор, дето аз казвам у хората, които виждам, че той идва при мен, за да се обучи, обаче аз не спирам да гледам разсъжденията му още първите 24 часа, ако Мгм. щеш, на обучението, да видя дали този човек ще се развие. Защото в моя случай мога да си дам пример, нали, конкретно с моята работа. Много е лесно да дойдеш и да те науча да слагаш мигли. Със сигурност. Но ти може да си до там. Просто да слагаш мигли. Обаче, както си примерно ти имаш този нюх. Ти Мгм. можеш да правиш бизнес. Коя съм аз, че да те спирам? Напротив, аз бих те побутнала ти да направиш бизнес и да се разшириш. И защото за мен това е нужно и е необходимо на България. Мгм. Малкия и среден бизнес. Да. Нашата държава съществува заради малкия и средния бизнес. Икономиката. Да. И когато има повече знаещи, можещи млади хора, които са открили в себе си призванието си, сиреч са разбрали, че от това, което ти обичаш, без значение дали си художник, дали слагаш мигли, дали си, нали, Мгм. мигостилист, Каквото и дали да е. имаш хранителен магазин, каквото и да е, ако това, което ти правиш, ти харесва, ти можеш да създадеш бизнес Абсолютно. и да се разраснеш до такава степен, дето изобщо даже в главата ти не си го допускал. Мгм. Стига само да обичаш, защото когато работиш това, което обичаш, нямаш нито един работен ден Така е. на практика. Така е. Така че смятам, че и хората пък, специално за приятелствата, много са се озлобили в Много. това нещо. За ближния. За ближния, да. Да, защото тя ще изкарва пари, аз па да не изкарвам. С какво е тя Нека по-добра нека от тя да е мен? добре, ма да не е по-добре от мен. Хората тази приказка много я обичат. Да. Така е. По шопския край, знаеш какво се казва? Какво? Дядо ми какво казваше? И аз сакам на Вуте да му е зле, ама... Да, нали? Така е. Има една, нали? Да просто... наистина, когато си някъде на дъното, някой ще те погали по главата и ще каже, не се притеснявай, всичко ще бъде наред. Да. Но когато ти се оправиш, каже и та пък как се оправи. Да. Не ми харесва много. Не, така е. Има и хора, все пак, нека не говорим за Не всички. само негативно. Да. Има и хора, които дори когато си на дъното се опитват да те измъкнат. Дори са риски те да паднат там. Да, и ако имате такива хора в живота, пазете ги. Скъпоценните камъчета, Да. които надявам се всеки един човек, нали, ако до всяко добро същество застане поне още едно. Да. Само си викам дано. Ти имаш ли такъв човек? О, да. И аз имам. И съм изключително благодарна, че съм се умяла да го запазя. Да. И че съм се умяла да си го разпозная, да си го имам и бих си го коткала, както се казва, нали, цял живот. И това е човек, който бих, дето се казва, влезнала наистина в боя заради него също. на 100%. Да. Аз съм и влизала наистина в истински бой заради моя такъв човек. Това е Тедито, нали? Няма какво да крием. Поздрави, ако тя ни гледа. Да, че да, тя ни е Да поддръжник. пише коментар, тя ни е поддръжник, защитник, всичко. Да. Това си е моят човек, който е скъпоценното ми камъче в всички моменти, в целия ми свят. Да. Моето safe place. Да. Когато имам нужда от подкрепа. Тя е там. Тя е там. Винаги е там. Да. Независимо какво става, тя седи там. На дъното ли сме, тя ще е с мен на дъното. Да. На върха ли сме, пак ще е с мен на върха и ще пляска. Да, между другото, тя е един от малкото хора, които е чисто сърдечна.
Много е добра. Добронамерена. Много Да. е добра. И тя си пати заради това. И тя си пати заради това, М, да. Да, Но пък аз също съм нейният такъв човек. Аз никога не съм я оставила в живота й. Тя да. също мен, но аз никога също не съм нея. И това е човек, с който вече е от колко много години, не знам, от 14 годишни сме заедно. Значи Много време е това. почти 14 години. Съзнателният ми живот си мина с нея. И искам да ти кажа, че такъв човек е много трудно да намериш. Не си я разпознах в началото, Да. така да кажем. Ние не се долюбвахме особено най-най в началото. Да. После се преоткрихме. И това е моят човек, на който знам, че Може когато да и да се имаш обадя, доверие. както казваш, тя ще дойде, аз ще отида. Да. Винаги е там. Каквото, Да. ако щеш да изподеля най-голямата тъпотия. Така че търсете си ги тези хора. Те са много важни. То, знаеш, ли, търсете си ги. Ние си се намираме. Или си ги познавайте и си Да, ги пазете познавайте. по-скоро. Да, Пазете си. разпознавайте, Да. съумявайте да разпознавате. Много е трудно, когато си млад и зелен, между Мгм. другото, да разпознаеш черното от бялото, Да. нали, доброто от лошото. Преди, нали, аз съм си мислила, че всичко де твърчи се яде Да. и че действително не е нещо, кой знае какво. И че, какво толкова, падам, ставам, продължавам. Да, Мгм. обаче, когато годините растат, малко започват да болят повече коленете. Буквално, нали? Защото колкото пъти да Времето е. ставаш, колкото пъти да падаш, нали, веднъж се тупаш, втори път се тупаш, обаче вече по едно време изправеното ти става доста по-сложно, нали, метафорично казано. И боли. И почва да те болят не само коленете, болите сърцето. Така е. Най-вече. Така е, да. Но ето, за това. Ние с Тедито, пак да дам пример. Много спорове сме имали през живота, много нормално, караници. да. Но никога нито аз се пуснах, нито тя мен. М. И това е другото, за което искам да говорим, че в отношенията, каквито и да са те, независимо дали са приятелства или връзки, защото той с Петър сме така. Като куче и котка сме на моменти. да. Просто важното е да не пускаш, защото аз знам, че това е Кокала. моят човек. Да, аз не искам друг човек в живота си. Това е най-добрият мъж за мен, най-добрият баща, което е още по-важно от това да бъде най-добрият да. мъж. И Ма в Когато- спора се ражда истината. Така е. Или иначе. когато стане трудно, дръжте ги тези хора, не ги пускайте, говорете, компромиси. Във всяко едно нещо са нужни компромисите. В връзките, в приятелствата, в абсолютно всичко. Това ще я да кажа. Много е важна комуникацията. Без значение дали си в връзка, в отношения или дали си приятел с някого, роднина, никакво значение няма. Говорете. Мгм. Когато има проблем, застани и кажи: много си прост, бе. Не мисля така. Скарайте за момента, ще станете като куче и кот, където казваш ти. Ще един наляво, други надясно, след половин час ще ви мине. Нали? Мгм. Така е, защото онзи ден моя племенник на брат ми сина, Мгм. който на 23 години ми каза следното. Между другото, вика, когато се изпокарате, нали, има много по-голям шанс да се сдобрите след това, Така е. отколкото когато си мълчите. Абсолютно. Мълчанието е злато само в определени ситуации, Не и в такива. но не и в такива. Не и в приятни отношения, мълчанието не е злато. М-м. Мълчанието може да доведе до страшни катаклизми Мгм. в отношенията и да се загубите безвъзвратно. Да. Аз съм загубила приятелка от детството си заради нейното мълчание. Не знам дали гледа това видео, Сигурно. нали, и дали ще го гледа, дали изобщо следи, но до такава степен тя ме отряза от живота си заради неща, които изобщо аз Нямаш вина. нямам вина, да. И тя го знае прекрасно, че решението й е... Даже аз не бях уведомена за решението й. Просто го разбрах, нали, в последствие. И не мога да кажа, че не ми е мъчно. Мъчно ти, ми е, разбира се, защото аз винаги съм предпочитала човек, когато има някакъв проблем, да дойде и да ми го каже директно, дори с риск да ме заболи, с риск да се изпокараме, както казахме. Да, обаче по-добре да си кажем нещата и ако вече тогава след този скандал евентуален, Не се оправят, да, тогава вече. окей, ама знам, че моята съвест е чиста. Абсолютно. Ако щеше егоизъм го наречи. А тук в ситуацията ти се опитвала да... Аз се опитвах, да. Да. Аз се опитвах и това беше непосредствено преди сватбата ни.
Еми то в такъв случай Да, ти си да. направила каквото е зависело от теб. Аз Оттам направих, нататък човека, да. И на практика до тази гледна точка моята съвест е чиста, нали, защото аз разбира се. направих каквото беше, нали, се изискваше за едно приятелство. Но от другата страна, като усетих отпор, си казах, окей, Няма смисъл повече. тръгвам с мир. Нали? Да. Да. Добре, сега да приключваме ли? Колко време мина? 45 минути. Да, Кири, да се екстра. ориентираме към приключване. Чакай, Аз мисля, че доста... аз съм тук долу до личен сегмент. Аз спрях да гледам. По принцип. Финала какво ни е? Ма ние споделихме. Давай, ако искаш финала ти. Ти говориш по-хубаво. Говоря по-хубаво. Накратко, какъв е въпросът? Че ние търсим хора, които да останат в живота ни, или просто търсим да консумираме някакви бързи отношения? Да. И какво търсим? Най-вероятно трябва да си зададем въпроса. Кои сме ние, къде се намираме, колкото и психологически да звучи, защо го правим, как го правим, на къде сме тръгнали, представяме ли си този живот с тези хора около нас. Ако не си го представяме и смятаме, че усещаме токсичност, без значение дали е за приятелство или за връзка, просто се оттеглете с добро, изговорете си нещата, ако е възможно, и се разделете. Абсолютно. И няколко въпроса към публиката. Вярвате ли в истинското приятелство, в истинската любов? И ще се радваме, ако в коментарите споделите ваше подобно преживяване. Да, лични усещания. Истории. Ако не искате да е в коментарите, ще се радваме да го направите на имейла, който ще оставим долу. Да, между другото, имаме вече няколко истории за тежки инвитро процедури от някои дами, така че ако ти си тази, която искаш да споделиш дори за поука или просто да ти олекне, пиши ни, ще се радваме да можем да ти помогнем с каквото можем. Да. Благодарим ви, че бяхте с нас и в този епизод на Зона за жени подкаст. Благодарим ви, до скоро. До скоро.